Така, здравейте, приятели, днеска ще отворим бокса от предния път и ще купим още един бокс в Standoff 2. Не, снимам просто. Така... Кой бокс 4 да купим? Просто да се стане и го купуваме. Няма значение просто. Така, имаме два бокса. Отваряме първия. И искам да ми се падне ей това Мак 10 или женското 590. Аз го имах ей това. Беше много готино. О, не. Защо? И ще имаме втори бокс, втори шанс. Ще пробвам от него, да видим какво ще се падне от него. Спри, моля се. Моля се, нещо хубаво дай. Не обичам да ви кажа да играя с снайпери. Обичам само с един, ама нищо и то ще не свърши работа. Добре. Сега е време. Няма да чакам да заведе. Ако искаш влиза, ако зареди, ще изиграя една игра и тя ще бърза. Ще играем на Team Deathmatch. Точното се надя знам хака. Но това ще изиграя една игра. Изиграйте една бърза игра. В тая арена вчера, не знам ли коя играх, пръсках. Само да взем подходящото оръжие. Отиваме на подходящото място. Опа! Бил там бе. То турчим, да не се отвърш. Турчим, да то бил там. Така! Чакайте! Хладна ли кара сема? Ами човекът и гладен няма да стои гладен. И този да има навари с баба. Гладна ли да стои, ама? Така, продължаваме да се качваме така. Не мога да стоя, как да... Първия път стана. И шоколад. Семейството не знам какво е. Виж, тя да падна от така. Убих ги двамата. Гладна ли да... Гладна ли настоява? Воу! Не можа да се реда. Аз ме уби. Чай, че фърлях телефона. Гладна ли настоява? Добре, разбрахме, че постоянно ядете. Не е нужно да ви кажете сега 40 пъти. Гладна ли да стоя? Базиката няма никакъв апдейт. Виж, когато нямаш пари за оръжие към всеки. Много ярко червено. О, верно е. Като нямаш пари за оръжие. Зона 7. И виж отгоре виж. При мен е Сега не мога да виждам. Виж отгоре при мен. Ами, то ти като играеш на дефулс, аз давно не съм играл на дефулс. Зона 7. Отгоре виж. Пукнахме го от първия път аз. Ай! О! Добре, ние водим. Сигурно аз съм на първо място, не се знае. Кой е с най-много килове? Сигурно аз. И дам. Къде са спауните? О, добре. Господи, избягаме.
може да го разстрелям, ей! Убих го без прицел. Ден 100 трансформацията на тялото ми. Ана, Все още се нагъва. Все още нагъва на кифа. ех. Илата ми. Да. Пие много вода. Ихи, аз 40 ги отрипах наведнъж, бе. Добре, сега ще видим на кое място съм, хора. 19 кила съм най-първи, бе. Така... Оп, чакай, че се стреснах. Мири, бе! Ох, точно уби! Усети са! Скачай, бе. Абе, дали мога да скачам от покрив на покрив, бе? Това не съм готова. Ах, то се идва. Мислиш, че аз няма да го убия, бе. О, дали ще... скочай, бе. Стана. Така. Уби го при това. Къде ма стреляш, бе? Добре, играта взира матч, трябва. Да, бе, той си беше направил бутона, дето се стреля е такъв, пък бутона, дето са такова. 28 кила е. Звездичка, това е най-важното, хора. Искам колкото кила направя тази игра, толкова са абоната. Направил съм 28 кила за сега. Искам да имам 28 абоната. Левка има. Ще левкам, да. Ама ще играем на Team Deathmatch. Да може да правим кило. Предизвикам ви да борите колко кила имам. Ако направя тая игра 100 кила, 150 кила, не е за една игра, за игрите дете играх. Сега съм направил 28 кила. Колкото... Искам да борите колко кила съм направил общо докато играя. Направили 150 кила 150 кила минимума. Искам колкото хора са изгледали видеото до тук и са броили 150 кила, че съм направил. Просто се абонирайте за канала, пишете хаштаг 150 или там доколкото се изгледа. Ако сте изгледали до 30, там 40 кил, пишете хаштаг 40. Да разбера кой докъде гледа видеята. Ако са гледали до 30-40 кил. Разбрахте му. И така сега ще сложим една турска снимка и нещо. Не, съм турчинска. Моля, айде влизаме в лобито, бе. Чакай, ма открима. Чакай, че ще джойвам при тебе. Ай, invite to lobby. Не, влизай ти при мен. За Джони! Ако някой има да ми гифне 50 лева, ще му пуснем пари за джонери. Базикам се. Пари за Джонери! Искам Джонери! Айде, джойвай. Чакай, ма! Влезна. Абе, моне. Не ми дава, бе. Много съм слаб. Хубаво, че ще пуснем на дефулт, може да даде. Не, трябва да съм по-силен. Нещо. Сега ще помня, например. Моля, трябва да си играя само да си играя. Трябва да се направи като признателя. Не, бе.
Аз актуализацията имам. Чай сега. Чакай. Те при мен трябва да се прави автоматично. Приятели, сега ще играя малко на дефуз за 1 минути. Аз играя на зона 7, да имаме. Ще играя малко на дефуз да дигна малко левела. Да мога да играя с брат ми. Брат ми. Нали, естествено, знам, че не играем двамата. Ах, Кристиано Роналдо влиза на друга отбор. Пишете с кое оръжие искате да играя другите игри. Сега ще играя с... много ясно ще играем за четвърката. Ще вземем двата чутака. Имах оригиналния скин с огъня на двата пистолета. Сега нямам нищо, на никой нямам оръжие скин. Само е снайпер, но то... Там ли се мера, някой ли няма никой? Там е. Покажи сега. Ще наблизим какво. Приятели да ми пука. Ей го, то забил бе. Не, аз какъв беше това. Взех май... взех звезда, да. Бегу, направо ще ги го трепа. То си сложил очилата на това. Чай, че бърках пътя. Тук, нали можеш да се минава? То с карта направо му бърка тук. Ще минем насам да видим какво. Какво става тук? Никой няма. Тук ми дава шоп. Той го махна вече. Тук има спаун да на тези. На другите. Чакайте сега. Къде е бомбата? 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 Тя бомбата не е тук. Да, това не може. Ще съм по-бърз те. То смина тук на битва. Що е с това на битва? Ти го е там, бе! Така, споем дълбоко въздух, защото се досах. Как може да гръмне бомбата, докато я обезвредявам? Това не мога да се го обясня. Сега те тук ли се явиха предния път? Следвам малко базата в момента, че карта пъче. Тук малко мога да скоча. Да! Те го биха. Влизай, ако ще става, бе. Давай да остана Роналдо от тяхния отбор. Аз ще минавам тук. Където свети червено, може да има човек. Го е тук. То се движи буквално в мене.
Тук има още. Няма даже. Айде ще минем пак тук червените деца там. Ще съм първи на това. Зона. Така, ще минем така. Кой ми е първи? Той от мене ли стреляше? Ей, моя, какво ме плаши? Ей, тук преди като играх, ей, тук се показаха така. Тук няма никой друг, не? Не може да се падне надолу, значи те. Така, приятели, там не може да се падне надолу. Тук има едно място, като се качите така. Тук е така, там като скочиш, спадаш на камерата. Май не беше там точно. Ще го намерим после. Ще го открием. Това с карта ма кепи. Кепи мапа. Голям е. Биг мап. И така пред това подружавам да се стихме за тези контейнери. Така, където може да има хора. Приятели, да ви кажа нещо, залагат ми са бомби, са премисля от други отбор. И ще ги бием пак. Аз съм керайля. Да, пак аз съм на нашия керайля. Така че... Като с Господ, какво прави? Тък му смених на Господ и умря. Абе, ще умреш така, бе. Ще смърти направо и гледат и направо това. Направо гледат това. Гърмила. Тук сме гръм на бомбата. Ето за коса показах. И аз съм с бомбата. Няма да имам оръжие, но ще вземем калаш. Калаш. Джам могат и. Така, понеже съм сигурен, че моите ти е първо на авто. Както играх с тях. Ще дойда първо на пето. Така. Един за по-малко. И аз станах сам, бе. Майко. Ладно, сега не се разказвам. И досах се. Аз ще ви видя, съм сигурен, няма как да ни го въздържи. Изобщо, това гръмна му лицето. Това беше интересно, да му гръмна лицето. Нищо. Малко умряхме, ще вземем два. Бомбата не умря, дай да видим кой бомбата ще му изшва. Да умре, преди мене. Къде отиваш? Тебе ли бомбата? Сега ще видим кой е бомбата. Не е в тебе, другия е. Опа. Ох, пукна. Ох, чайче ма стесна. Аз било, че цялото смак. Аре бе! Аз
Сенчо. То свърли бомбата, ей. Ко правиш, бе? То е лишна. Нашия лишна. Нищо, това ще го правя по никаката тук. Тъй. Откъде е фърлита за ушчека? Сега нищо не виждам. Пукна. Иха, този вално мъки. Тук аз съм с бомбата отново. Виждам колко си. 9 кила с 4 звезди. Не мога да го кажа. Ще се повърнеш. След като 100% ще има някой. Просто я залагам на най-очевидното място и не мога да я намеря. Ах, как мога бити, като я залагам? Бузок, ей. Убийте Бузок, ей. Не го знам от джеба от трепатос. Не го видях. А бомбата... не е заложена. Не, убийте го, бе. Тъй. Брат ми. Ето, 16. Вземи бомбата, я заложи, че аз малко се изложих. Този Бузок му оби там. Нищо. Имаме още една игра, ако ти я напобедат, 2 игри. И 3 игри, ако успея да заложим бомбата като хората. Трябва да варим тримата, защото ще не убият тримата в екип. Като варим пръсната, не могат да убият тримата. Някой да вари с бомбата. Ария, бомба. Бомба, брат, ела така. Залагай всичките тапазани, че ще кажа. Не, моля ти са. Убий го. Мога в последния момент да се изложа, приятели, да съм без патрони. Нашия заложи бомбата, защото стане лошо. Аз за кой дойдох тук? Моля ти. Брат, заложим бомбата. Убий го, да. Не, брат, моля ти са, защо ги вършиш такива? Аз по-добре да реагирах тук на рисунки, да ла хейта, отколкото. Трупа е легнал върху бомбата и това сега не мога да... намеря. Оу, но. Не, моля се, бомба гръмни. Моля. Ще обезвреди тос. Кажи дум, кабуф. Моля те, кажи кабуф, бомба. Кабуф. Аре кабуф, че тос не може да обезвреди, толкова 5 секунди се обезвредя. Браво, брат. 5 секунди се обезвредя, тос 23-4 секунди стои на бомбата отгоре и нищо. Не мога да нищо да направи. Кога мисля си, че като клекли върху бомбата, се обезвредя. Ето, братата. Сами. Нас се свежи. То свърли бомбата. Дай ще я взема, брат. Гледай дали чисто аз като мене, като ме убият си, какво ще направиш? Аре, бе. Ченка. Не. Връщам се към ато мой.
Gdje ima Stratos, a? Ах бе, какво удариш бомба? Аз ще хвърля за гощелка. Не само да ми дойдат някой отзади да ми направят сандвич. Ах, един е оттам, другия е оттам. Нищо, бомбата поне да гръмни пък. Кога няма никъде не от предната игро? Кабув, моля те, Кабув. Ах, Бозок, зайка да ги прави работите. И почти изравних ми мой. Нищо, другата игра ще нещо. Той се игра не беше нещо. Ей, вие да не забравяйте да броите киловете. 28 и сега 9 кила. Да не ги събрайте. Ако не се бъркам, са 37 кила, мисля, че. Не съм сигурен. На 3 отварям бокса. На 3 сме го отворили, само че на 3 натискаме Open. Но. 2, 3. Той с... Който е цветното, Зара? Ето, оръжие ми беше любимо преди. Що с Зара, ако мога да го правим? 551 пише на Зара. Нищо. Имам, ще купим още един бокс. Господи, кой бокс? Ай, ще купим първи, айде. 3, 2, 1. Господи, не ми се чакаш по-дълго време да пре, така че ще видим кой ще ми се пада. Само да ни е също. Ах. Не, ще го сложим пък. Тъй, после... ще смятаме някакво. Един от двата, после ще го продадем. Ама по-нататък. Така. Сега... Отварям и така. Ще играем на Team Death. Забрах казака. Team Death Match. Някой ми е писал. Не мога сега. Ето тук ще са снайпера, ще ги пукам всичките от терасата. От терасата, приятели, от терасата ще ги пукам. Тук е кораба, Калипус. Тук от който да отбора да се няма да сгрешеше. Даже играта знае, че искам да играя с снайпер. Гледайте хора си. Да ставате е така, или прави, гледайте. Правите ги машал. Ото с нашето. Ах, така съм така сега. Докоснал съм се. Ема тук техните не излизат на терасата, аз някакво да ги снайпвам. Те са там са бият. Ела тук бе. Моля ви се. Господине, стягайте се. Като русалка. Госпожа, дете стрела, като няма прицел, бе. Този даже не се осъзнава, че ще го убия, бе. Ах, ей! Той зад мене. Yes, bro. Тут проговорено е този час. Аре, моля се! Аре, уби го, бе! Чайте, приятели, ще спара на пауза малко.
Така, приятели, продължаваме. Като малко се отвяхме на вятъра тук. Ще да ги критикувам, а заболя устата. Да може да пия малко вода. Продължаваме. Как съм с 1 кил, бе? Много съм зле. Приятели! Защо 1 кил, бе? Болят се, как 1 кил, бе? Как 1 кил ще направя на тая игра, приятели? Стой, вадиш хората, бе. Знаеш ли кой? Иван Николов, налечи в той. Абе, приятели, как мога да имам 1 кил, тук не му перам. Лъчо и Иван Николов много свалят купи, братле. Да, Кристиан Михайлов кара Иван Николов нали тук в оная, дето... Приятели, ще ме извинявате, тук малко си приказват за Brawl Stars, ама какво да им направим? И на всичкото отгоре от 13 000 купи, сега знаеш колко е там? 10. 3000 купи, къде са отишли? Добре. Лъчо много свалят купи. Абе, сваляйте се, какво да направя? Ще сванем тук, приятели. Не това, бе, това е. Тежко за артилерия, ще ви чокам. Ако съм ти губил купи, не спирам да играя. В смисъл, губя ти 20-30 купи някъде и ти връщам 50-60. Хайде, ако се появи, бе, да не бъде свърли после от сервера. Приятели, ще изстрелям всички за 300 патрона, вече имаме. И когато се появи някой, ще го убим с ножката, защото няма имам патрони. Или те ще са безкрайни. Къде ме върна от началото? Появи се някакъв. Някой хикс си жалмати снежачка. Да, някакво пост. Аре, ам радни, бе, кто зад меня? Ма не мина, бе. Така. Кравата лода, испаньола. Този пак. Този го подмахме до нея. Как ме уби? Добре. То зали го убивам, бе? То е мрадна. Ма отрепа! Как ме гледат? Как просто е тук. Стоя като някакъв е такъв един. Такъв един. Убиват много, бе. Колко кило имам? 3. То сме 5 право миним, бе. Трябва да излязат хора. Абе, как може да обиколят, бе? Нещо ми става тук. За обиколът, бе. Да обикалят, бе. Така, приятели, сега стягам се. Защото много слабо се взе. Много слабо взехме да играем. Не може да сме 6, приятели, не може, няма да ги оставим да видят. Опа.
Аре, а мой, стига умирай. Ти като мене ти стана, бе. Ало, его, знаете. Абе, брате, тако стана, бе. Уби го, бе. Какво правиш, ма? Как бе, тут сега го караш да ти излиза от акаунта си, ай, бро, стар се, ивак. Какво ти стана, бе? Иво, искаш да говорим за... Ах, как умрях! За нещо. Какво нещо ще говоря? Разбира се. Добре, приятели, взе да връщам нашите пътя. Че много се изтърваха от лудницата направо. Как бе? Да. То аз се изтървах от лудницата, дека. За дезинфектант. Какво? Кой ще дезинфекцирате? Добре, казвай нещо за дезинфектант. Ох, малко да се починем така. Сега е време отново за атака. Браво! Била я! Направо! Убито! Браво, я бе! Какъв дезинфектант, бе? Не са джунери! Иво. Те не могат. Наши станаха бая добри. Те не могат вече да мръднат от спаун, да. Не могат да се мръднат от спаун, да тия нашите. Така. Абе, какъв сладолет, бе? Ние го днеска го вземахме, да. Има начин. Иво, беберско шишенце. Бебета настанаха. Батко, таки звери мина настанаха. Всичките бе... Ах, Тоскав беше, бе. Абе, някакъв нов влезнал в играта. Ехе. Здравейте, приятели, върнаме се отново, че малко умряхме. Пак умряхме. О, боже. Нашите пак взимаха да излизат от тук извън контрол. Аре, бе. Ах, този диве. Ах, то със снайпера не го видях. Ще се нерва, тък му, че ме убиват. Ха, не можеш ме убиш. Айде, сега е тама. Да. Ах, как му уби. Буквей. Аре бе, как много ми... Еми, приятели, това беше днескашния клип, защото повече направо не ми се играе. И смятайте колко точки съм направил общо и да видим направил ли съм 100. Май не съм. Абе, приятели, ако съм направил 50 кила тази игра, общо всичките, които съм направил, просто харесайте видеото, абонирайте се за канала и ще очаквате още такива видеа. Може и с фермерски видеа, може да се абонирате за другия ми канал, много работи може. И това беше днескашното видео.